Здравейте, уважаеми зрители! Започваме ударно днешното издание на предаването на Ринга, съвместната продукция на сайта LiveSport.bg и TV1, тъй като има много теми, които трябва да се обсъждат. Най-прясната тема е завършилото заседание на дисциплинарната комисия, която привика Кирил Десподов и Георги Петков, заедно с Александър Александров Алвеша. Единия космонавт, другия вратарчето. Алвеша са прекрасни имена. Заради скандала след Славия ЦСКА, че Георги Петков е казал на Алвеша: щупи му краката на тоя. Всичко това бе казано от Кирил Десполов. Днес дисциплинарната комисия ги привика да дават признания кой какво е направил. Оказа се, че нещо бе точно. Юри Кучев се гънеше човека. В крайна сметка по 2000 лева за дамата футболисти и Соломоновско решение да няма наказание за футболна среща, тъй като са национали и все пак трябва да си изпълняват своите футболни задължения, професионални задължения. Нестор Ел Местро един матч ще гледа от трибуните. Около 10 000 лева е глобата, която ЦСКА трябва да плати за скандирания, обидни реплики, бомбички, димки, транспаранти и така нататък. И нещо, което Юри Кучев каза, че е супер странно и трябва да се помисли какво да се направи за следващата година. Делегата на матча е казал на администратора на ЦСКА: свалете транспарантите, които бяха обидни към президента на Лудогорец, и администратора казал: президента нашия каза, че няма да се свалят, ще си платиме глобата. Крум Салов и Лъчезар Николов. Това беше така бързо ретроспекцията на решенията на дисциплинарната комисия. Ти от превъзбуди. Еми, аз бързах да дойда. Произведе ги президенти, двамата собственици. Еми, президенти, каквито ще да са някакви са. Да. Чурбаджи, президенти, как ти искаш. Да. Само като леко отклонение и обяснение, защо този път съм с най-тъмните си очила, нито сини, нито червени, нито зелени или оранжеви. Докато се вживяваме, обяснимо, чисто емоционално за Палянковски, в космонавта, вратарчето, Алвеша, Ники Йорданов 2 минути ли дал 5 минути и защо се плесне край тъч линията и седна странно място да догледа последните секунди на двобоя Ел Маестро, и дали този хик се ползвал до горец и шампион ли са вече и остави лески в играта, защото това 2 на 2 сега ще обезлюди Герена и няма кой да отиде на следващите матчове. И там феновете са сърдити на футболистите. И дали Любко Петрович е подходящ в този момент и изобщо място ли му е на българска армия? Искам да направя едно отклонение. Защото, за съжаление, живота понякога е труден, несправедлив. Съдбата си избира за добро ли, за лошо, някои хора, които да ги бележи с трудни моменти, решаващи дори за живота им. Буквално минутки преди да влезем в студиото тук, горе пред фоайето на нашия офис, видях една отдавнаша моя позната, Богдана. Усмихната, възторжена, забързана. Здрасти, къде си, как си, какво правиш, къде отиваш? Тук са ни документи, тук са ни документи, нали знаеш, аз се боря за мъжа ми. И аз викам, смисъл, какво бе? Нали знаеш моя Иван? Викам, какой, за какво? Какво твой Иван? Иван Димитров, дето се борим да му спасим кръка. И аз изведнъж всъщност разбирам, че Иван Тодоров, този млад, симпатичен, жизнен, усмихнат и позитивен футболист и най-вече човек, който в момента се бори с рак на костите на крака, е съпруг на тази моя, сигурно 20 години позната. Заминава други ден за операция в Турция, след премеждия, трудности, объркани диагнози, лъчетерапия, операции, лоши прогнози, идея да му се отреже крака, за да се спаси все пак. Затова исках да почнем, да пуснем банковата сметка, да пуснем снимка на това младо и
как да кажа, борбено момче. За него трябва 50 000 евро, ако не се лъжа. 120. Да. Така каза... Сега, казва, че са една част събрани, може и 50 са събрани и те тръгват с тях, но един единствен турски доктор от цял свят, специалисти се съгласил, той е орто... Онколог. Тоест, който се занимава с сложна терминология, който се е наел, нали, да се опита да спаси чрез операция кръка, нали, да не се стига до крайни решения. Тя е и във Фейсбук, където сега ние пускаме и снимка на Иван Тодоров и банковата сметка и цялата му история. Всеки, който иска, може да види, да се запознае и, разбира се, да помогне. Защото на нас, журналисти и медиите, това ни е част от ролята в трудни моменти, да забравим клубни пристрастия, спорове, истина, всеки от своята камбанария и да протегнем ръка. Това, ако не се лъжа, Катрин Тасева е част от тази кампания, която си продаде медала. Тази седмица имаше един благотворителен гимнастичка. Точно така, която си продаде същата кампания. Точно така, да. Имаше благотворителен турнир. Тук в Симеоново участваха много бивши футболисти, събраха се пари. Един национал баскетболист, Костов, ако не се лъжа, си продаде шампионския потник. Много хора се включиха в тази кампания. Това е. Същото е. Ето и ние нашия скромен. Мисля, че Витоша Бистрица направиха нещо специално. Да, сигурно ще пропусна някой просто. Значи, понеделник, момчето заминава, деца вика в движение, ако помагаме още и още и още, ще съдействаме там нещата да му се случат. Еми, дано да помогнем. Да, сега вече след... Дано да има успех, дано Господ да му даде да се възстанови, да се оправи. А млад мъж, спортист. Футболист. Но не само, за съжаление, с тези болести, които така никой не може да разбере, защото толкова години не могат да намерят лечение на тези онкологичните заболявания. Чернобил. Голямо цялото човечество страда от тези тежки заболявания, онкологичните, и дано да се намерят най-скоро време някакво лечение. Да... А ти чули, че тя за един месец погрева и майка му, баща му? Да, тя спомена, че там трагедията е много тежка, те милите покрай събитията на притеснение от това и от това. Те са го разбили още по-бързо. Отишли и сега се чуят как да спасят. Малото момче. Ми стискаме палци. Дано Господ му даде дни да живее и да бъде добре. А ние с каквото можем е с информация, с това нещо дано да помогнем по някакъв начин. Дано. Така, виждаш как изведнъж избледняват такива малко безмислени разправи, които в крайна сметка, доколкото разбирам, са и леко така неглижирани от дисциплинарна комисия, от футболен съюз. Мисля, че от клубовете нещо свират от бой, нещо слушват, не дават... Първо цялото отношение към журналистите горе беше като някаква... Пасмина. Да, там седете отстрани. Добре, значи дигна се шум, излезна Кирил Даспалов, нали? Точно Кирил Даспалов пред самите журналисти го каза това нещо. Не го е казал пред Юрий Кучев или дисциплинарната комисия. Той дойде пред нас и каза... И как, питайте го, да. Както Вен Стефан каза, моят другар, той ме ощипа, нали? И сега днеска едни газари, излиза, кара си бавно колата, не спира. Добре, да, нали? Точно тия направиха така, че да разберат какво ти е казал той. Снимки се пращаха по Фейсбук, по глезена гъве бил. За мен това е обидно отношение. Тук не мога да снимате, тук е такова. Говориш и с Емо Костадинов, да не ми да правиш интервю. Нещо малко е... Само мога ли едно леко отклонение? Ние сме си виновни. Ние, журналистите, сме си виновни за това какво отношение получаваме от обществото, от една страна, на което се опитваме да служим, и от обекта на нашата професионална работа, нали? Спорт, футбол, Григор Димитров, частност, нали, космонавт, вратар или така. Ние сме си виновни, че сме се поставили в това положение, така че това сме си го заслужили. Щом така ни приемат, значи най-вероятно така изглеждаме в очите на хората, за съжаление. Иначе, да, те са безсмъртни, велики, чупат си краката, но в крайна сметка, може би и ние сме виновни, защото чух, пак някой обясняваше как журналистите... Мисля, че Дяков вчера след мача... нагнетяли от обстановката, да. Как журналисти, сайтове и медии нагнетяли обстановката? Ние ли сме измислили, че ЦСКА не искат Николай Йорданов? Значи ЦСКА реве цял живот, ЦСКА се жалва, пускат си клипове това на как ги ощетяло. Медиите го, нали,
публикуват, показват и накрая медиите нагнетявали. А може и плакатите, за които ти спомена, пак медиите са ги написали, нарисували и изкарали по трибуните. Или медиите са ходили при Николай Йорданов да го предупредят как да свири. Или медиите, като той свири 2 минути, вместо 4-5 поне, колкото беше продължението, медиите хвърляха по него, псуваха или медиите легнаха долу на тъч линията. Сега, много обичам за всяка простотия в тази държава да са виновни медиите, но обожавам. Държавата като цяло не върви, обаче и там са медиите виновни. Нали, когато нещо има проблем национален. Сега футболният проблем, вчера бил той съдийски, дисциплинарен и така, отново са медиите. Спирам малко, за да видя вашата армейска чест, дали е защитена с това един на един. Не, армейската чест, важно беше, че наистина матча не беше загубен от ЦСКА. По няколко причини. Една от причините, че наистина при едни вече 9 точки щяха да станат, ако бяха загубили матча. Няма как да няма в такъв момент едно разочарование, една демотивация и така нататък. Или иначе казвам, все пак запазва се статуквото към този момент и всеки един отбор, примерно и Левски, и ЦСКА, чака другия да сгреши. Или иначе казвам, запазва се интерес. Извинявай само, че ще прекъсна. Слушам. Което означава, че Левски септември 2 на 2, мега изненада и странен, или ЦСКА Лудогорец 1 на 1 за двата велики отбора български, за грандовете, за най-харесаните и обичаните, това вече е нещо приемливо. Нещо, нали, започвам не разбирам. Говорим за ситуацията. Не, никой не е казал, че това е приемливо. Не, говорим, разбира се, че... Те два отбора са доволни, че са само на 6 точки с Лудогорец, защото можете да се наблюдават. Казваме това. Казваме, че е добре, че ЦСКА не загуби, за да не се получи една демотивация в отбора. Така ли иначе виждаме, че предстои една смяна треньорска? Не мисля. Убеден съм на 1000%. Значи днеска, между другото, Георги Василев, Горчето, значи в едно интервю, той го каза, то всички го знаем, които малко или много се допираме на това, че да отстраниш един треньор, има два начини да го извикаш, да издариш с него. Или другия вариант, да му сложиш един като началник, който всъщност ще почне да му се върка в работа, докато той се изнерви, отиде и каже, какво да става тук, аз се махам тогава. Нали, по-легалния начин. В случая, значи, Ел Маестро, според мен това са възможностите и колкото по-бързичко се тръгне от армията или от ЦСКА, по-добре и за него. Добре, вчера отбор не игра лошо. Бе. Ама аз не казвам, че отбор игра лошо. Аз не казвам, че отбор игра лошо. Ние сме гледали други мачове. Искате ли, искате, мнение, такова, искате ли нещо друго да ви кажа? Лудогорец усреща. 18 мача, ако не се лъжа, ЦСКА няма победа на армията. И като Лудогорец не мога да атакуваш ли? Не, има класа. На клас отбора? Не, значи аз... Не се позволява да го атакуваш. Нещо... Байер Леверкузен не можаха го натиснат в Германия. Вие искате ЦСКА. Виж, значи, аз ще си позволя на малко отклонение. В сряда, един ден преди матча, последно обстоятелство, аз бях с един мой така познат, бях по работа в Дамол, въпросния търговски център. Да, де ти плашат за реклама. Да, той където ми плашат за реклама. Не, да кажем в един столичен мол. И там бяха почти последно обстоятелство, имаше един щанд за сладолет. Те бяха снарили 6-7 човека, Марселин, от тия другите там, мисички, аз не им знам имената от... Всичките ли? Да. И аз застанах буквално до тях, нали, да ги малко да ги изпровокирам. Но Марселин му казах само ЦСКА, той се засмя, поклати ми пръс, явно ме разбираше. Те всички да си купиха сладолет. Друго искам да кажа, че тези така прехвалени футболисти, те повечето от тях бяха по-ниски от мен. Аз съм 1,74, имаше 2-3, включително това, което ги сгониха с брит, но не беше до тук. Сисиньо е 1,65 според мен. Толкова е. Значи, аз се степисах не от това, а защото аз наистина не съм ги виждал в реална ситуация. Лука Саша е толкова и той. Лоша, Лука Саша, те са ли такива, нямат вид на някакви здрави, силни физически футболисти, единствено вратаря, който беше. Да, така, доста. Здрав, говорих се на португалски, но явно разбирах и какво. Какво и аз подмятах потека на адресите с меха. Кешеро е дисичен. Да, и това не направиш. Викам, разговор, това ли са тия на Марселиньо? Извинявам се много, но глезе, но е по-тънък от, беше си един клин, по-тънък от моята китка. За какво казвам това нещо? Или така наречените прехвалени добри футболисти на Лудогорец, които били все пак някаква поне средна европейска класа, живо така рамо до рамо бях до тях, не ми изглеждаха толкова страшни. Или иначе казвам, аз не мисля, че
самата тая нагласа, която е в нашето... Вандерсон, другото джудженце. Да, да, и той е малък, бе, те бяха такива до тук, аз гледах, викам, чакай, това, аз ли нещо да се бъркам? Бързите. Аз ли да съм пораснал и за мъж, точно в този момент. Та идеята ми е, че не мисля, че тези футболисти са точно такива, каквито ние си мислим. Да, наистина технични, бързи, играят, наистина направиха много добър матч. Да, може би това е най-силното уред, че са бързачите, такива техничари. Наистина направиха много силен матч срещу Бар Леверкузен, но па се изложиха тук срещу Кипър. Или, иначе казвам, тези футболисти не са чак такава класа, която ние искаме да вменим, че са тук и да оправдаваме, примерно, тези титли постоянни, които те печелят и примерно, че ние не можем да ги победим. Чурбаджийски, според мен, е поне една глава над това. Янтов. Или иначе казвам, просто според мен трябва един наистина добър тренер в ЦСКА, трябва 3-4 класни попълнения и мисля, че Любко Петрович, който така както виждам вчера, което го мернах, че седи на пейкът на, в ложите с още двама и диктуваше и записваха, мисля, че в момента подготвя вариант, който да представи на господин Канчев, да ми каже на този пост ми трябва тук, ако искаш да имаме реален резултат. Ама ти на предното студио казваш, че Любко Петрович няма работа на армия. Да, аз го казвам, но това е моето мнение. Но когато той е вътре в това, аз виждам какво се случва. Значи, за мен Любко Петрович е човек, който всеки един, който от ЦСКА, въпреки че виждам, че наши фенове така в коментарите изразяват недоволство, ама били сме хейтери, че веднага го почваме. Нищо не го почваме. Напротив, ще се радваме Любко Петрович да направи така, че ЦСКА наистина да заиграе така както трябва, да има на всеки един пост добри футболисти, да има санитарния минимум добра скамейка резервна, за да може ЦСКА да стане боеспособен отбор. Защото, както виждаме, да, ние наистина за България, това, но ето виждаме, че също Славия, ама две градина, що не влезаха, ако бяха влезли и така нататък. Значи, не мисля, че Славия трябва да бъде нещо, което може, трябва да спре ЦСКА. Въпреки, че всеки матч може да се случи. Вчера го чух Ел Маестро, отново вкара темата Славия в интервюто си, как, нали? Какво беше? Друг отбор през Славия, нещо им правил, не знам си какво, нали? Вечните там теории конспирации, шлифовалки. Не, значи теория конспирации може да има всякакви, но и Христо Стоичков в едно интервю, което може би на много хора от ръководството не им се хареса и имаше последваща реакция насочена срещу Христо Стоичков, той каза много простички неща и всеки един човек, който е бил в големия футбол, ще го каже. За да имаш успехи, трябва да имаш наистина добри футболисти и наистина добър треньор. Когато имаш на 3-4 поста футболисти, които може би се люлеят и се клатят, един треньор, който не знаеш дали се справи, цяло чудо е, че имаш така доста добро представяне. Аз вчера на матча си говорих с доста колеги и обсъдихме Любко Петрович. Знаете ли какво каза един колега? Добре, за какво ни е Любко Петрович, като ние си имаме български еквивалент Димитър Пенев? Съгласни ли сте, че това е който ти е там, ЦСКАР и така нататък? Мислих си го, дори, че мислих си го по едно време, дори четейки как Димитър Пенев обяснява, че Любко Петрович е голяма легенда и би бил полезен, че те са взаимно изключващи се фигури едновременно на армията. Но смятам, че отдавна по ред причини на уважително, със симпатия го казвам, на Чичо Пенчо му отредено едно място за музеен експонат, така за представителна фигура, че отдавна не разчитат на неговия нюх, треньорски качества и съвети. Съвет или усета да налага и да открива млади таланти, а го ползва така за фронтмен към медиите, за лице на отбора вътре, защото той най-вече в международен план не толкова, но във вътрешен е авторитет и атрактивна фигура. И други въпрос е, че съм чувал пък от Левскари, още от последния престой на Любко, между другото Гонзо доста остро го нападна. Но той пък му отвърна с нощи. Така, че пак го казвам с уважение, изключителен респект към успеха на такива хора като Пенев и Любко Петрович, като Димитър Пенев, че малко е постарял, малко, чакай да намерят, ще я да кажа изкофьор, изкук, не ми... Поморен, набляга на шаха, на питиетата, на сръбската скара. Искаш да кажеш плескавицата. На плескавицата, да, малко е завил в тая посока
И не е толкова енергичен, силен, изпълнен с ентусиазъм, желание за работа. Това нормално от възрастта. Ние сме все пак на едни години с него горе-долу. Да, да, малко, да, 2-3 е по-възрастен от мен. Така да искам да кажа, че може би с авторитета и с ореола на това, което до сега е постигнал. Чисто практически не го виждам планцок долу да води тренировки. По-скоро, може би не му и това... По-скоро, абе, профила. Виж, той е тука, той е тука, така. А за там ни трябват още да. Един тук. По-скоро той, така, той, или? Да, може би, може би. Ще видим, според мен, мисля, че Ел Маестро няма да остане още дълго време на после старшите на ЦСКА. Може да стане начинал Лудогорец, примерно. Да става където иска. И, примерно, от това, което вчера забелязах, че анализа на играта, коментарите, и какъв ще бъде път това старшите, когато някой друг му каза какво да прави. Освен ако не стиска тарикат, мъж не писка, за да си... Да стиска, да стиска, да може... Договор да му върват парите, да, или да вземе неустойка. Не знаеш, че във това... футбола много често го има. Значи, аз и мисля, че същото трябваше да Левски да го направи с Дели Роси. Просто вместо го гоните, трябваше да стоят един началник, да му води тренировките, той Дели Роси сам щеше да си тръгне. Значи, аз, знаете ли, защо аз мисля, че наистина Нестор Ел Маестро от самопреброените. Вчера това, което си позволи той да прави долу на терена, да се разхожда напред-назад. Проговори на български в интервю. Да, вече му е все едно. И каквото и наказание да му направят, той явно си знае, че... Поне така си мисля, не знам. Да, аз нямам нещата да спорят. Той знае, че към бързо приключване. Като влезе на терена, има веднага наказание, както и днес е наказан. Еми, според мен превключи, превъртя. Превъртя от това, което беше, може би, най-фрапиращата грешка от всички деликатни ситуации, в които изпадна главния съдия Нико Йорданов. С тъпия ход да даде 2 минути, само да изнерви обстановката. Дигни си 4 минути, той така ли не, че пак си играха 5. Според мен Ники Йорданов нямаше грешки. Фрапантни грешки. Единствено, да, имаше най-тънки моменти, да, които, нали, той е опитен съдия, знае кога, как да, нали, да даде. Но тези 2 минути му изяваха за мен главата на Ники. Да, и остана горчивия вкус, че не се е справил. Да. Въпреки, че и от двата, особено от лагера на Лудогорец, го похвалиха. Макар, че може би първият път, в който допусна някаква, нали, неточност, беше една неотсъдена дуспа срещу Кешев. Оттам някакви малки, и може би и червен картон на Малинов, но оттам натам пък, нали, после, накрая имаше и съмнителни положения в полза на ЦСКА. Червеният картон, между другото, втори матч ЦСКА играе с човек повече, заслужи и червени картони и на Алвеше, и вчера на Сисиньо. Но като теглим чертата, се справи човека с тежкия матч, според мен. Ясно, че се посправи. Ало, ако ти има на дилемата ЦСКА, Лудогорец, Левски, бе, трябва да се свири това, което виждат. Няма значение дали срещу Дуспа, срещу ЦСКА или ЦСКА, или Лудогорец, срещу Лудогорец. Просто тия седи, аз не мога да разбера защо ние, когато те отиват, и затова са назначени да бъдат съдии на един футболен матч, ние едва ли не се радваме, когато той някой не е направил някакви супер фрапантни грешки. До такава степен всичко... Напрежение, натиск. Чакай малко. Добре, на какви мачове да свират? Етър с Дунов и вече тогава е голям съдия. Колко пъти играят, колко такива дербите има в България? 4 с плейофите. ЦСКА с Лудогорец. И за купата на Тално Пасапад. И като мъжиш и Левски с ЦСКА. Добре, ама колко са такива? И Левски Лудогорец. Той да не ги свири само един човек. В края краищата Попов. Като не мога да свириш ЦСКА Лудогорец, отива да свириш у Б групите. Не, бе, човека го... Не, аз за друго искам да кажа, защото ние едва не до късет търсиме или косури, или да го похвалим. Това е работа в края на краищата. Отиват, излизат, свирят. Ако грешат, отстраняват ги, наказват ги и така нататък. За който, между другото, някой тия дни ми припомни червения плач, защо го нямаше, когато същи Волен Чинков на Коматево срещу Ботев. Брутална фрапираща дуспа за червен картон срещу ЦСКА не свири, но това много бързо се забрави. За задържане на Каран... Не. Е сега при 5 кръга Ботев ЦСКА 0-0, 1-1 или как завърши? Хикс на Коматево. Да. Имаше дуспа няколко 80 минута за Ботев. Фрапантна с картон. Върнете си я да я видите. Същия Волен Чинков. Същия. Не, тук идеята е просто не искам да гледам. Искам да кажа, че някой път съдите бъркат и не само в една посока. А добре, аз друго искам да питам. Като гледам път футболния съюз, път така детайлно, той казал, он я рекал, пък ги наказали, що казали. Те са много стрикнати от футболния съюз, път с тия съди нещо не може да се оправят.
И доколкото знам... Вече Валенчин... чак детайлно как го казал, кой го казал, па кой ще... Окей, ама като си толкова стрикни изпълнителни, дайте па вижте тия съди. Значи Десполов, че е казал на журналисти, че е чул, ако накажат 2000 лева, а съдията не дал 2 дуспи, ама ще му накажем за 2 матча да не свири. Е, неопределено време. За и решава примерно един матч. И то очевидно, па на него па няма никакви санкции, па само нещо го накажат, после па го върнат. Е, приема се, че примерно 3-4 матча, ако не свириш, това ти е финансово, да, горе-долу към 5000 лева, че няма спечелиш. Е, ако си взимал 20 за един матч. Значи 15 напред. Какво ще загубиш? А не, ако е загубиш 5. Толкова, то е напред доста спечелил. Да. Да, или то ти стигат сезон 2 такива, може да не свириш хем повече пари, хем по-малко работи. 7,2 мисля, че е получил оценка и затова Воленченков ще почива. На мача се слави, да. Е, има ли време? Как сме с минутите за Левски, ако думи да кажем? Да, дайте да кажем за Левски, защо така се случи, че Левски сами ли си и са си виновни за това, което стана? Ами, месията Славиша на мястото на Нулио Роси, потегли с летящ старт. А нещо зациклиха се. Обаче мисля си, че проблема не е в него, в играчите. Първо, Левски продължава да бъде отбора с заедно с Лудогорец с най-много чуженци в стартовия състав. Поздравление вчера за каквото иде, за това, че на терена на Българска армия в червено имаше 5 или 6 българи в стартовия състав. Мисля, че са 6 дори, ако така на прима виста ги броих. Докато на Герена, айде с утвърждаването на Станислав Костов, един от водещите голмайстри на първенството заедно с Кешеру, като титуляр, и Иван Горанов, и Митрев вече, който временно се завърна. Поне до трима го докарах. Но там ми се струва, че онези 6, нали? Добре 6. Съм ги преборил. Да? Онези начало с мегазвездата Обертан, чуженците просто не могат да съзнаят и те каква фланелка носят. Както разни разноцветни гастарбайтери на армията, също смятам, в едно има, с което съм на 1000% съгласен с Венци Стефанов, че двата гранда и най-славните и обичани отбори в България не могат да изсипват на терена едно количество недоказани, странни, смешни и нищо не значащи нито за публиката, нито за емблемите ЦСКА и Левски чужденци. Извинявай, Лудогорец е бутиков, финансов, бизнес и не знам си какъв проект, там ако искат 11 да излизат. Като си връщат парите от Европа, като си ги връщат от, нали, успехите им на терена и извън него, думаш, чия си знае. Ти нямаш право Левски и ЦСКА ги превръщаш в сборище на недоказани анонимници с извинение. С изключение на Обертан, който след като си подписа договора, па спря да играе. Еми, за съжаление. Доказани анонимници, т.е. не анонимници, а доказани футболисти могат да дойдат в ЦСКА и Левски единствено също много пари. Или също рестартира на кариерата. Ти идваш в известен в цял свят, айде минимум в Европа отбор, шанс да се покажеш в Европа в европейските клубни турнири, въпреки там забатачването, което върви в кореспонденция между УЕФА, Футболен съюз и ЦСКА, това е друга тема. И все пак, дори в CV-то ти пише, че си носил екипа на един от двата най-големи отбора в дадената страна, което е далеч по-авторитетно, отколкото за 30 000 евро в Разград. И, нали, днеска ти има, утрата няма. Айде, Марселин и Моци са изключение. От бъдещето един такъв футболист, примерно, в Левски и ЦСКА, при положение, че можеш да играеш в Съндърла, да вземаш 4 пъти повече, отколкото вземаш ЦСКА, и те гледат, как да не е. Не си толкова фрапираш. Как да не е. Зависи каква ти е целта. Добре, каква ти е целта да те гледат в Англия, и на отбора на... Ема ти какви алтернативи даваш, все едно този е имал оферта за Съндърлан, пе предпочел ЦСКА. Ама добре, а какъв е път тази голяма звезда, Обертан, където играят Ман Юнайтед и в цяла Англия и първа и втора дивизия го няма и извърши костира на Герена и вече там заиграе, прави чудеса. Как некой нормален човек вярва ли го това нещо? И че то се случи, ето. И той докато си подпише договор, играеше страхотно, човек. Сам ги носеше на гръб. Давам ви един пример. Благой Георгиев каза, че който за мен по едно време беше добър футболист. Каза, предпочетох парите пред кариерата. Много хора се го правили. И затова остана в Русия, където взимаше сериозни пари. Да. Предполагам, че ако решил,
той беше в Испания, беше в Сърбия. Имаше парите от Германия, да, дори да, да, в Русия да, като добре, беше. Добре, да. Значи вижте сега, парите е хубаво, всеки играе за пари, говорим за футболистите. Но тук става въпрос за нещо друго. Ако ние в България си мислиме, че снощи ние направихме интервю с Яра Кулаковски, което просто ден-два ще излезе тук. Аз, Яра Кулаковски е мой приятел от не знам от колко години. Той е най-добрият полски менеджер. И аз го питах за матча. Кажи ми мнение. И той казва, вие имате невероятни таланти. Но казва, не работите добре с тях. И за Десполов каза, много добре, каза, трябва му сериозно отношение, трябва му още професионализъм. Похвали Малинов. Да. Да, Филип за интервюто ни, че просто ще го пуснем, може би, още до нас утре. Седмица, да. До седмица, не, за какво става въпрос? Значи, тези хора, те виждат, но те знаят какво се случва с българските футболисти. Веднага стават звезди, малко да им се споменават имената, тръгват по дискотеките, тръгват звездоманията, ги обхваща, отива някъде, където хората искат да му дадат пари. И какво стана с Тодор Неделя в Германия? Нищо. Еми, нищо. Защо? Там проблема не защото е. Защото там е сериозни натоварвания. Точно така. Той физически не издържа, е психически там. При него проблема. Добре, ама нали се сещате, че немски отбор, когато трябва да купува българин, мислите, че не ги знаят тия неща. Ние в това тук студио ги знаем, а видите ли в Германия специалисти, които всичко виждат и знаят всеки един това, те не ги виждат. Ми затова няма. Затова има сърби из цяла Европа, затова има харвати и черногорци даже. Играят във всички и цяла Европа, в Германия и в Англия, къде ли не. Ти не кажа, че Черногора ще ги имаме като ние, като стойте гледай. Кое? Не ли кажа, че Черногора са слаба ръкия, че ще ги... Еми, с Черногора, ако нас не е страх от Черногора, която цялата държава 500 000 души, колко е? Ема имат много повече както... Е, добре, ама, чакайте бе, хора, какво стана с този български футбол? Начин на работа. Те в Черногора имат повече пари, повече възможности, по-умни или какво? Пойме силна мафията. Да, между другото интервюто беше много хубаво, доста говори той и той е менеджер на Свирчок. На Свирчок, да. Свирчок ли? Свирчок ли? Там зависи. Свирчок. Да, който за мен е, когато влиза, винаги вкарва гол. Там... Не само това, ми. Той миналата година той донесе титлата на Лугорец. Матча срещу нас влезе за 10-15 минути и вкарат два гола, обърна целият матч. И те тогава станаха шампиони. Да, че... има кешера, и кешера е клас. И вече това се решение. Хубав гол с глава. Хубав, гледа го в комбинации, подава. Гледа го с нощи, като взимахме интервюто от съблекалната на Лудогорец, един такъв седи... Той е между скромно и възпитано момче. Да, не е някакъв... Точно. Нали, един такъв седеше и беше срам да мина пред камерите да не го снимат. Кешеро е много скромно възпитан. Те не случайно Лудогорец се обръщат към румънския пазар, сега искат за 2-3 милиона някакви две млади такива талантливи момчета да вземат от Джиджи Бекали. Ами, добре, значи като общо да завършим, че Ники Йорданов се е справил с матча, с изключение на тази грешка. Будина се справи с страничната ножица. Да, 90-та прекрасна. И интригата остава, защото 6 точки... Абсолютно преодолени. Не, да, но... запази се статукото. Да. За ЦСКА щеше да е демотивиращо да попаднем в една дупка вече с 9 точки зад Лудогорец. Още трябваше повече... гол на Десполов, между другото. Моля? Изключително красиво попадение. И на Кешеро, и на Деспотов. И двата гола бяха футболни. Иначе може да кажем една новина, че с нощи Лил бяха, имаше представители на Лил, които гледаха. Бяха четирима, заедно с един така наш познат, който ги... Менеджер. Да, който ги води. И той каза, това са хора на Лил. Ама, окей, добре, това е хубаво. Сега вече какво ще се случва? Знам, че има и сериозен интерес от Истанбул ББ, както сме си говорили тук, къде ще отиде да Кирил Десполов. За мен трябва час по-скоро да се махне. Защото... Не се махне, просто да се даде път да... Тук е стигнал тавана и... Аз мисля, че тук е постигнал всичко. От тук нататък по-вероятно е да... Най-прекрасно ще бъде, ако може да държи това ниво, да направи малко така по-голямо постоянство. Но иначе някаква база за развитие тук, някаква... Говоря за Кирил Десполов. Да. Ми добре, благодаря, Крум и Лучо. Това бе първата част за телевизионното излъчване на предаването на Ринга. Във втората колегата Кирил Улев от канал 3, който преди беше пресаташе на Левски, и Влади Колев. Коментирахме... Което е нашето пресаташе на ЦСКА. Да, коментирахме с тях
миналия матч между ЦСКА и Лудогорец. Киро каза доста интересни неща е около това дали трябва да има закрити тренировки, медийно ембарго преди дербитата. Питах като човек, който е бил тогава в кухнята. Сутринта след матча е цялото интервю. Да, след матча, да. Така че зрителите на TV1 могат да останат, а тези на YouTube канала iSport очаквайте доста интересни неща и през следващите дни.